Достатъците мъжете ги нямам. Не? Мъже не има достатъците. Живите се, тук мъжете ги нямам. Не, не има достатъците. Вижте, украинци достатъците. И знаят, че винаги в класа те са пълно от винаги. Но може да се пишем, че това е един нещо. Победител по точки с единодушно решение на съдиите, winner of points by unanimous decision, the boxer out of the red corner, Бояна Сенов, representing Bulgaria.